Добър ден. Плюс-минус започва. Аз съм Владимир Сиркаров. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Най-важното от политическия дневен ред на страната. Започваме. Гостуват политически анализатори професор Антоанета Христова и господин Слави Василев. Добре дошли. Здравейте. В студиото на Плюс-минус. Задочния сблъсък премиера Борисов срещу президента Радев, поредна серия. Днес с едно много любопитно, прелюбопитно изказване на господин президента, в който той каза, че неговото семейство било заплашено, изрази съмнение, че господин Борисов знае за подслушванията и ги използва службите за политически цели. Много тежки думи с много остра фактически реакция на президента. Първи коментар, на какво дадате ескалацията на напрежението, особено от гледна точка на политическа риторика на Дондуков 2? Господин Василев. Аз мисля, че това, което катализира реакцията на президента Радев и все по-изострящия се сблъсък с премиера, пък и с главния прокурор виждаме, са записите, които излязнаха, в които се говореше, нали, за държавна измяна, за престъпление. В крайна сметка там не излезна кой знае какво, но пряката намеса на президента и на неговата съпруга, мисля, че и изнервиха и изостриха положението и отношенията между Борисов и Радев. Изнервен ли е президента Радев или... Не мисля, че той съзнава, че ако не се противопостави на Борисов, въобще на целия монопол, който Борисов и ГЕРБ имат над голяма част от властите в България, нещата няма да отидат добре. Тоест не е случайно това изказване, то е част от стратегия и опит за демонстриране на сила политическа, така ли? Това, което се случва днеска, забележете, в един момент мислехме си на успокоителен етап, изчаквателен етап. Етап, в който чакахме решение на Конституционен съд. Никаква информация няма да излезе, според мен, докато няма решение на Конституционния съд. Затова второто изригване няма база, няма фактология, а има хипотези. Самия президент Радев много често казва, много се говори, без да има факти, дайте факти. Обвинявате без факти. Той днеска държа тон, етикира, наруши всякаква нормална, още повече комуникация. Тоест, каква наруши е нормалната още повече комуникация? Защото той ще каже, аз критикувам и не критикувам от вчера. Въобще не критикува, той етикира днеска. Значи, след като етикираш, тук няма вече критика. Тук има човек, виждаме човек, който е ядосан, който не се интересува от това как функционира институцията и президентството, каква е ролята на президентството, и взима решение да се самозащитава по всякакъв възможен начин, както той разбира. Защото има други начини да защитиш или да нападнеш. Не този, чрез етикиране. Затова смятам, че тона е толкова нарушен, че говорихме миналия път, дали ще може да продължи, след първото ми изказване, ще продължи да се изпълнява президентските функции. Тъй като при тази ситуация има много голяма вероятност вече този конфликт, това етикиране, да предизвика нежелание за... Етикиране, кое точно считате, че етикета? Ами, прочетете текста. Примерно има нещо любопитно. Премиерът казва и на прокуратурата кого да размаже, което има ли доказателства, има ли нещо конкретно за това, примерно, господин Василев? Аз бих искал да репликирам, казвайки няколко неща. Първо, ние трябва да престанем да се учудваме и да се изнадваме, когато комуникацията между премиер и президент, които са от различни политически формации, излезне от тъй наречения добър тон, който добър тон, съм убеден, е в услуга на управляващите, защото те не обичат да има опозиция. А в интерес на обикновения гражданин, мисля, че е добре на върха на държавата все пак да има отношения, които да не са толкова мирни и благи, какъвто премиера Борисов би искал. И още нещо, ако мога да кажа, за да се върна към въпроса ви в началото. Днеска президента каза нещо, което на мен ми направи много силно впечатление, че премиера Борисов би могъл да очаква служебен кабинет, който няма да... Ключовото днес, служебен кабинет. Който няма да е в угода на премиера и на неговото управление. Който е не по-малко опасен от ежедневната деградация на управлението. Обърка ли се президента или... О, не, аз мисля, че това е абсолютно ясно и целенасочено изказване от негова страна. Кого? Опасен за кого, да? Ами опасен за управляващите, защото за разлика от първия служебен кабинет... Объркал се е този. Това е имал предвид. Не мисля, че се объркал, мисля, че съвсем ясно го е казал. Разликата между
следващия служебен кабинет, когато и да е той и предишния, предстои да видим, разбира се, но аз подозирам, че следващия кабинет ще бъде много по-остър. Тоест, това ще бъде един кабинет, който ще вади ризики реливи, така ли? Цялото изказване е заплашване. Аз питам, президентската институция работа ли е да заплашва? Питам, президентската институция работа ли е да бъде опозиция? Не е работа, ама въобще не е работа. Въобще не е работа и ако господин Василев говори неща, които не се базират на Конституцията, това си е неговата отговорност. Отговорността е на този, който излиза и обяснява на хората какво се случва, е, че това, което се случва, не се отнася до функциите на президента в тази държава. Президента какво? И ако той е решил да обявява война, да си я обявява, аз лично не бих отговорила с нищо. Нека да се види кой държи агресията, нека да се види кой държи заплахите в ръцете си. В крайна сметка, очи думи звучи желание за реваншизъм. В момента, чувайки това, което е казано днес, звучи като желание за реваншизъм. Добре, но в рамките на политическата игра... Това не е ролята на президент. Бихте ли разтълкували служебен кабинет? За какво става дума? Че няма този мандат целият да се изкара до край? Служебен кабинет, който Радев ще назначи? За предсрочни парламентари? За това ли говори президента и с какви инструменти може да го постигне всъщност? Президента не може да го постигне, но това, което президента може да постигне, и тук ще репликирам отново професора. Че президента като пряко избран политик от българския народ, той е длъжен да защитава интереса на гражданите. Може би част от интереса на гражданите не съвпада с оценката, която Борисов дава сам за себе си. Може би в държавата има хора, които са недоволни. Може би ролята на президента не е само да замазва оценката на Борисов в обществото, ами да извади на показ елементи, които ние всички усещаме. Ама вие разбирате ли, че това трябва да го прави опозицията? Вие разбирате ли, че има хора, които не са съгласни с интерпретацията на президента? И че именно за това си има управляващи, които имат своите привърженици. И има опозиция, която трябва да застане на страната на недоволните. И че президента в момента да воюва по този начин, да заплашва и да държи такъв тон заплашителен, просто това не е функцията на президента, защото по този начин няма да има никой, не съществува вече никой в тази държава, който може да подаде ръка и да успокои ситуацията. Ма каква ръка? Той Борисов има ли нужда някой да му подава ръка? Той разполага с мнозинство в Народното събрание. Очевидно той разполага с достатъчно лоби в съдебната система. Не знам или не до каква степен действията на главния прокурор са координирали или не с изпълнителната власт, но факт е, че те всички се изпращат срещу президент. Искам да кажа, че критика по този начин не се прави. В психологията има правило. Когато използваш такъв директно, остър, заплашителен тон, това означава, че другата страна категорично отказва да те чуе. Президентът Радев ще каже това тези обаче, записи, трябваше ли да излиза така публично? Това обаче в момента, което той прави, не е защитаване на хората, които са недоволни. Това е, внушението е, че е защита на самия себе си. Затова има проблем в комуникацията на президента Радев, има проблем в разбирането му за функциите и за отговорностите, които има. Има проблем с експертите, които го съветват. Защото тези хора утре направиха така, че той почти да няма вече тази сила, която му даваше голям и широк избор, който беше при няколко години. Да той вече няма тази подкрепа. За да няма тази аргументативна сила на критиката, господин Радев, според вас на хоризонта, дали замисля партиен проект, с който да влезе вече през голямата врата? Само искам да кажа, защото този въпрос е след това. По-важният въпрос е, че той може да има много голяма сила. Президента Радев можеше да има много голяма сила. Въпросът е дали му трябва вече друг тип легитимен. Ако погледнете, професор Костурва, как посрещат президента в различните общини, където той отива. Ама и всичките ги посрещат добре. Не съм съгласен. И Борисов посрещат добре, и президента посрещат добре. И който отиде там от София, го посрещат добре. Вие сама добре набелязахте рейтинга на президента. Подсказва. Това е феномена на Фено, който въобще не е критерий за оценка на личностите. Феномена на Фено. И слушайте се, защото да знам. Значи, феномена на Фено, да ви науча, защото не знаете, феномена на Фено е
явление в социологията, която казва, че когато мериш лице, а не партия, тогава мериш този, който най-често прави фойерверки по медиите, а не мериш реален рейтинг. То затова е любопитно дали ще има партия, затова поставих това. Финално обаче, затова това не е критерий. Господин президента обвързва под някаква форма действията на прокуратурата с министерски съвет. Днес обаче самия главен прокурор господин Гешев казва, нито Радев, нито Борисов, нито бизнесмени, не искам да ми се меша, да ми дават съвети, да ми дават такъв. Това е опит за какво, за каква, какъв тип позициониране на политическата арена? Съвсем естествено е главният прокурор да иска да се разграничи от различните политически актьори, били те президент и премиер. Той има нужда за собствения си авторитет и авторитета на институцията, която той представлява, да каже, аз съм независим. Това е съвсем ясно. Но май не го е казал това. Вие цитирате неточната реплика. И подозирам, че гордо от точната, ама кажете каква вие какви цитата. Той е казал, че не иска бизнесмените да му се мешат. Не, всички изреди конкретни имена. Не е така. Споменава определени бизнесмени. Спомена бизнесмени, спомена наистина, затова казах буквално. За конкретните... Той ще ги изреди. Каракачанов също беше вътре. Политици. Нинова. Значи, прочетах друго. Прочетах друго. И видях, че страшно много медии цитират много различни цитати. Категорично тук обаче цитата е прав. Това ви го казвам, подписвам се на това. За което благодаря много, че ни гостувахте. Проверено е, да. Финал, благодаря. Много интересен анализ. И на двамата различни гледни точки. Един какво остава до края.